Казвам се Любомир Илиев и съм продуктов менеджер по царевица и пшеница на Лима Грейн България. Намираме се в свищовското село Царевец, на което присъстваме на жътва на силажна царевица на Лима Грейн. На това поле имаме разположени два наши хибрида, LG31621 и LG31479. Втората е с V450, първата с V620. Независимо от неблагоприятните климатични условия и жегата, вече в момента точно преди жътва на царевицата, разполагаме с едни много добре облистени растения, запазили зеления си цвят с силно изразен стенгрин ефект и отлични, добре озърнени кочани, което говори за много добре протекал цъфтеж. Аз съм Емил Паришев, агроном в кооперацията ППОК Изгрев 93. Ганчо Ламбев. Използваме и двата хибрида, защото през различните години се допълват взаимно. Сушата е голяма тая година, но въпреки това се постигат резултати между 3 и 4 тона на декар. През последните години, тъй като стопанството се отглеждат елитни животни с цел в млечно направление, стопанството отглеждат и значителни количества царевични силажни хибриди с цел производство на качествен силаж. Тази година, както последните години стана практика, в летния период, това е един от районите в България с най-високи температури и изключително засушливи условия, с много ниска сума на валежите през цялата вегетация и въпреки всичко виждате какви добиви постигнахме на полето с колегите. Днес датата е 26 юли. Наистина температурите са много високи, сушата е много голяма и на този фон хибридите на Лима Грейн успяха да постигнат в двете групи по ранозрелост, съответно 3120 кг от по-късния хибрид. Добива малко се лимитира, като потенциал е доста голям, но сушата на практика спря добива. А LG31479, който е малко по-ранния хибрид, от двата на практика малко изпреварва, но като цяло и двата хибрида са с много добър добив. Това направи впечатление и на колегите в стопанството за условията, при които се отглеждат. Прави им впечатление редовността на растенията, изравнеността на самия посев като цяло и изобщо доброто представяне на хибридите като тонаж. Мисля, че е абсолютно релевантно като цяло за района представянето в силажните царевици, тези добиви. Компания селекционер, водеща своите корени от държави с традиционно високоинтензивно животновътство, Лима Грейн осъзнава разликата между царевицата за зърно и царевицата за силаж още в началото на 80-те години. Тогава се отделя обособена програма за селекция, наричаща се LGNA, която се занимава единствено с селекционирането на силажна царевица, защото царевицата за зърно и царевицата за силаж са два различни продукта. Те трябва да носят различни белези, да изглеждат по различен начин и по различен начин да възприемат предизвикателствата на околната среда. Царевица с ранозрелост по V620 в края на юли месец изглежда отлично, с много добър хабитус, отличен здравен профил и много изравнени растения. Добива е доста висок предвид сегашната година, но не винаги добивът е основополагащ при производството на силаж. Именно селекционната програма, за която говорим, работи в посока развитие, не само развитие на царевичните хибриди, не само за увеличаване на добива, но и за увеличаване на продуктивността от единица добита продукция. Силажът, който ние получаваме от представените в България царевици на Лима Грейн, е с по-високо качество от всичко познато до момента на пазара. По-високото качество се изразява в няколко фактора. Един от които е смилаемостта на фибрите в вече добития силаж.
Тоест, те са по-лесни за освояване от организма на животните и от единица добита и предложена за изхранване продукция, ние получаваме по-висок добив, по-висок млеконадой, по-добра работа на организма на животните. Относно агрономическия профил на растенията, мога да кажа, че те се характеризират с много бърз старт на пролет, което е важно, особено при предизвикателствата, които ни отправя климата в последните години. И както виждате, независимо от високите температури по време на цъфтеж, които тук са на това поле конкретно са варирали между 28 и 33 градуса точно в дните на цъфтеж, имаме една отлично озърнена царевица, което е много важно. Съотношението между зърната и кочана е изключително в полза на зърната, което е много важно и е един от резултатите на нашите селекционери при създаването на царевични хибриди за силаж. В конкретното стопанство има засадени два наши хибрида. Както вече казах, единият с FAL 620, другият с FAL 450. Защо земеделските стопани са избрали този тип сортова структура? Защото при различните условия царевиците носят различни белези и биха се представили по различен начин. При интензивни условия нашият хибрид 31621 разполага с отличен потенциал за добив, отличен потенциал за качества и много добре откликва на благоприятните условия на средата. При по-екстензивни условия нашият хибрид 31479 разполага с много добра подготовка за реализация на висок добив и добри качества при оскъдни валежи и при високи температури. Хибридът има силно изразен stain green ефект, което е много важно за силажната царевица. За постигане на максимален резултат при различните условия на средата, ние препоръчваме използване и на двата хибрида в конкретните стопанства.